Иран ще се оттегли от ядреното споразумение, ако няма икономически печалби и големите световни банки продължат да игнорират арабската държава. Това заяви заместник външният министър на Иран Абас Аракчи. Изявлението той направи пред Кралския институт за международни отношения в Лондон. Причината за заканата от Техеран е, че въпреки спазването на споразумението, банките и големите инвеститори продължават да се притесняват, че ако правят бизнеса с Иран, могат да попаднат под ударите на американските санкции. Съединените щати все още прилагат наказания срещу Техеран, които са усилено критикувани от арабската държава. Ако същото положение продължи, Иран не може да остане част от това споразумение, защото то няма ползи за нас, заяви още Аракчи. През 2015 година Иран подписа договор с няколко западни държави, включително Франция и Германия, че ще се откаже от разработването на ядрената си програма в замяна на сваляне на международните санкции. Въпреки това обаче Белия дом все още прилага някои рестрикции срещу Техеран.